Здравейте! В нашата къща за гости приказка винаги се опитваме да дадем добра идея на гостите, къде могат да прекарат времето си, а именно една кратка разходка до историческата местност Злидол. Тя е на около 3 км от града. Страхотна възможност да се разтъпчете, да се раздвижите, да видите мястото, където едно време са се водили битките около Пръското въстание и да си изкарате добре с любимите хора. Истината е, че всеки може да тръгне към Злидол с празен корем, но друго си е да се наплющиш или да се нагърмиш с череши. А в нашия двор има поне 5. Ето е пътеката, която води към паметник на Злидол. Ето го самия паметник. Ето от тук са дошли турците и са запалили клисура. Съвсем тематично виждаме един турски тир, който спря специално за нас, за да ни покаже откъде са дошли турците. Има каменна пътека с стъпала, която води към паметника. В момента ние сме в обратна посока. И ето гледка към долината. Много е красиво. В момента акациите или салкъм, както му казваме ние, са цъфнали и пчеличките берат мед. Разбира се, че има шанс да намерите и гъби, защото тук хубаво е да ги познавате, защото има опасност от мухоморки. Това, което ви трябва, са сърнелки, защото това е борова гора. Сърнелките обичат точно такъв тип гори. А това е гора от теменушки. Тук може да си представим, че се намираме в някакъв център за изследване на поведението на извънземните. Има странни съдове, окачени на колове, които измерват колко бодлички падат, колко вода пада, колко гарги падат. Чуваме, че има гарги, които искат да участват в видеозаписа. На връщане от клисура гледката е уникална. Розоберът е в своя разгар. Днес е 6 юни и около клисура може да видите много розови масиви с розоберачи, които са ето там. И ето прибираме се в клисура като победители. Като малки боримечки. Ето я клисура. А това е Стара планина, там са истинските мечки. Не ходим там за сега. Средна гора. Абсолютно безопасно. Само гъби, повечето ядливи. Препоръчвам. И ето прибираме се в къщичката да ядем череши. Готино, а? Разбира се, ще пинем и едно следобедно кафенце. Защо пък не? Дивите ягоди са част от нашия двор и човек спокойно може да си кълве и от тях. Ето тук точно под черешата. Очакваме ви.